Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimad Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Vacharine Nirvishesha Shunyavadi Prasatya Desha Tarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadara Shivasadi Gauravakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we are reading from Srimad Bhagavatam, chapter 12. Dhruva Maharaj goes back to Godhead, and it's text number 9. Translation, purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. И така четем от Шримад Бхагаватам, 4-та песен, 12 глава, Друва Махараджа се връща при Бога. Текст 9, превод и пояснение от Негова божествена милост, Вайчарна Връдна Бхактивиданта Свами Шрила Прабхупада. Tasya pritena manasa Тася притена манаса, tang tadvaida vidastataha там страдвайдам дастата, Pashyaton tarade sopi swapuram pradyapadyata Свапурам пратипадьята, Tasya pritena manasa Тася притена манаса, tam tadvaida divastataha там Tadvaida vidastata, Pashyaton tarade sopi Swapuram pratyapadyata Tasya pritena manasa Тася притена манаса, Tang tadvai davidastataha Pashyaton tardade sopi Swapurang pratyapadyata Tasya Тася with Dhruva от Друва, Pritena притена, being very pleased being very pleased, много доволен, Manasa манаса, with such a mentality with such a mentality, от това отношение, Tam там, that remembrance yes, that remembrance такава памет, Datva дадва, having given having given, давайки, Aida Vidaha айда видаха, Kuvera son of Idavida Кувера, the son of Idavida, Кувера, синът на Идавида, Tataha Тадха, thereafter thereafter, след това, Pashyataha Пашятаха, while Dhruva was looking on while Dhruva was looking on, докато Dhruva го гледаше, Antardade Антардаде, disappeared disappeared, изчезна, Saha Саха, he Dhruva he Dhruva, той Dhruva, Api Апи, also also, също, Swapuram Свапурам, to his city to his city, в своя град,
Pratyapadyata returned. Се върна. Translation: The son of Idavida, Lord Kuvera, was very pleased and happily he gave Dhruva Maharaj the benediction he wanted. Thereafter he disappeared from Dhruva's presence and Dhruva Maharaj returned to his capital city. Превод. Кувера, синът на Идавида, остана много доволен от Друва Махараджа и с радост му даде благословията, което той бе пожелал. После се скри от погледа му, а Друва се върна в престолния град. Purport. Kuvera, who is known as the son of Idavida, was very pleased with Dhruva Maharaj because he did not ask him for anything materially enjoyable. Пояснение. Кувера е известен и като син на Идавида, бил много доволен от Друва Махараджа, защото той не поискал нищо, което би му донесло материално наслаждение. Kuvera is one of the demigods, so one may put forward the argument, why did Dhruva Maharaj take a benediction from a demigod? Кувера е един от полубоговете, затова вероятно понякога ще възникне въпрос, защо Друва Махараджа приел благословие от полубог. The answer is that for a Vaishnava there is no objection to taking a benediction from a demigod if it is favorable for advancing Krishna consciousness. А това се обяснява последния начин. Един вайшнава може да приема благословие от полубоговете, ако тези благословии спомагат за напредъка му в Кришна съзнание. The gopis, for example, worshipped Katyayani, a demigoddess, but the only benediction they wanted from the goddess was to have Krishna as their husband. Гопите, например, обожавали богиня Катяяни, но единственото, за което я молили, било да получат за съпруг Кришна. A Vaishnava is not interested in asking any benediction from the demigods, nor is he interested in asking benedictions from the Supreme Personality of Godhead. Вайшнавите не искат благословие нито от полубоговете, нито от върховната божествена личност. It is said in the Bhagavatam that liberation can be offered by the Supreme Person, but even if a pure devotee is offered liberation by the Supreme Lord, he refuses to accept it. В Бхагаватам е казано, че само Върховният Бог може да дари някого с освобождение, но дори когато Върховният лично предлага освобождение на своя чист преданодарен, преданодареният отказва да го приеме. Dhruva Maharaj did not ask Kuvera for transference to the spiritual world, which is called liberation. He simply asked that wherever he would remain, whether in the spiritual or material world, he would always remember the Supreme Personality of Godhead. Друга Махараджа не помолил да се издигне до духовния свят. С други думи, не поискал освобождение. Той помолил Кувера за възможността, където и да се намира, в духовния или в материалния свят, винаги да помни върховната божествена личност. A Vaishnava is always respectful to everyone. So when Kuvera offered him a benediction, he did not refuse it, but he wanted something which would be favorable to his advancement in Krishna consciousness. Вайшнавите се отнасят с уважение към всички. Затова, когато Кувера предложил на Друва Махараджа благословиите си, Друва приел. Той обаче поискал такава благословие, която ще подпомогне напредъка му в Кришна съзнание. Tasya pritena manasa tam datvaida vidas tataha pashyaton tardade sopi sapuram pratyapadyata. The son of Idavida, Lord Kuvera, was very pleased and happily he gave Dhruva Maharaj the benediction he wanted. Thereafter he disappeared from Dhruva's presence and Dhruva Maharaj returned to his capital city. Кувера, синът на Идавида, остана много доволен от Друва Махараджа и с радост му даде благословията, която той бе пожелал. После се скри
спори погледа му, а Друва се върна в престолния град. So, we are continuing with the subject matter of benedictions. И така продължаваме с темата, свързана с благословеите. Yes. As the last time we heard about also Prahlad Maharaj, who was offered a benediction from Nrsimhadev. Последния път слушахме за Пралад Махарадж, който също му се предлагат различни благослови от Нрсимхадев. And we remember that he didn't want to have anything a material benediction, but he just asked, if any benediction, then please, that I have no material desire in my heart. И си спомняме, че когато е помолен за благословие, той казва, аз не искам никаква благословия, единственото, което желая е да нямам материални желания в моето сърце. So therefore, here it is also said that a Vaishnava is not interested in asking any benediction from the demigods, nor is he interested in asking benedictions from the Supreme Personality of Godhead. И тук се казва, че един Вайшнава не желая абсолютно никакви благослови нито от нито един полубог, нито от върховната божествена личност. And then it is said here that in the Bhagavatam it is said that liberation can be offered by the Supreme Person, but even if a pure devotee is offered liberation by the Supreme Lord, he refuses to accept it. И също се казва, че в Бхагаватам е казано, че дори върховната божествена личност да предложи освобождение на своя предан дарения отказва да го приеме. So, therefore, let me see. This is 29. We have this verse, which Prabhupada refers to, is in the third canto of Srimad Bhagavatam. Kapila Deva's instructions about devotional service, chapter 29, verse 13. И това е в трета песен на Шримад Бхагаватам. Шрила Прабхупада споменава текст от трета песен, 29 глава, стих 13. There he mentions these different kinds of liberation that can be offered by the Supreme. Там се споменават различните видове освобождения, които могат да бъдат предложени от Върховния. So the verse is Salokya Sashti Samipya Sarupyaikatvam Apyuta Diyamanam Nagrinanti Vina Matsevanam Jana. A pure devotee does not accept any kind of liberation, Salokya Sashti Samipya Sarupya or Ekatva, even though they are offered by the Supreme Personality of Godhead. Чистият преданодарен не приема никакъв вид освобождение. Салокя, Саршти, Самипя, Сарупя или Екатва, дори когато те са му предложени от самата върховна божествена личност. Purport. Lord Chaitanya teaches us how to execute pure devotional service out of spontaneous love for the Supreme Personality of Godhead. Пояснение. Бог Чайтаня ни учи как да отдаваме чисто предано служение от спонтанна любов към върховната божествена личност. In the Shikshastaka, he prays to the Lord, O Lord, I do not wish to gain from you any wealth, nor do I wish to have a beautiful wife, nor do I wish to have many followers. All I want from you is that in life after life I may remain a pure devotee at your lotus feet. О Господи, аз не желая да получа от Тебе каквото и да е богатство. Нито желая да имам красива съпруга. Нито аз желая да имам много последователи.
Всичко, което искам от тебе е живот след живот да остана чист преотдаден в твоите лотосови нозе. There's a similarity between the prayers of Lord Chaitanya and the statements of Srimad Bhagavatam. Тук виждаме подобие или по-скоро прилика между молитвите на Бог Чайтания и твърдението на Шримад Бхагаватам. Lord Chaitanya prays life after life, indicating that a devotee does not even desire the cessation of birth and death. Бог Чайтания се моли, че живот след живот, показвайки, че преданният не желае дори спасение от раждането и смъртта. The yogis and empiric philosophers desire cessation of the process of birth and death, but a devotee is satisfied to remain even in this material world and execute devotional service. Йогите и емпиричните философи желаят спасение от процеса на раждането и смъртта. Обаче преотдадения е доволен да остане дори и в този материален свят и да отдава предано служене. It is clearly stated herein that a pure devotee does not desire ekatva, oneness with the Supreme Lord, as desired by the impersonalists, the mental speculators and the meditators. Тук много ясно е казано, че чистият преотдаден не желае екатва, да постигне единство с Върховния Бог, както това е желано от имперсоналистите, от умствените спекулатори и от медитаторите. To become one with the Supreme Lord is beyond the dream of a pure devotee. Да стане един с Върховния, това е против He wouldn't even dream. Против мечтите на чистия преотдаден. Yeah, you understand, no? He wouldn't even dream of it. Той дори не би си помислил, за такова нещо. Sometimes he may accept promotion to the Vaikuntha planets to serve the Lord there, but he will never accept merging into the Brahman effulgence, which is considered worse than hellish. Понякога той може да приеме издигане до Вайкунта планетите и да служи там на Бога. Обаче никога няма да приеме сливането с сиянието на Браман, което за него е считано за по-лошо дори и от ада. Such ekatva, or merging into the effulgence of the Supreme Lord, is called kaivalya, but the happiness derived from kaivalya is considered by the pure devotee to be hellish. Такава екатва или сливане с сиянието на Върховния Бог се нарича кайвалия, обаче щастието, изпитвано от кайваля, е считано от чистия преотдаден като адско. The devotee is so fond of rendering service to the Supreme Lord that the 5 kinds of liberation are not important to him. Преотдадения е толкова доволен от отдаването на преотслужение на Бога, че 5-те вида освобождение не са много важни за него. If one is engaged in pure transcendental loving service to the Lord, it is understood that he has already achieved the 5 kinds of liberation. Ако някой е ангажиран в чисто трансцендентално любовно служение на Бога, се разбира, че той вече е постигнал 5-те вида освобождение. So now Prabhupada will explain these other 4 that are acceptable, but generally even devotee does not aspire for it. И сега Шрила Прабхупада ще обясни другите 4, които преданодаяния понякога може да ги 4 вида освобождения, които преданодаяния може да ги приема понякога, но не е така, че е много вдъхновен за тях. So there are 5, and one is this merging, ekatva, that is rejected. От тези 5 има обаче едно, това да се слееш с Бога, това напълно се отхвърля от преданодаяния. Because there is no service. Защото тогава няма как да отдаваш служение. Well, it's just the imagination of ekatva is actually very distasteful.
Дори само да си представим сливането с това екатва, това е много безвкусно. Normally the Sanskrit word we know is Advaita. Advaita Vedanta philosophy. This is Shankaracharya, and in India this is to become one. Ekatva, it means or eka, one. И имаме санскритската дума, която се използва Адвейта. Тя се използва сред веданта философите и се има предвид единство. So the opposite of Advaita is Dvaita. Two. Обратното на Адвейта е Двейта. So Advaita is the negation of Dvaita. There's not two, it's Advaita, not two, it's non-dual, only one. Когато е Адвейта, означава, че е точно обратното на Двейта, което означава не е двойствено, а единно. So the Vaishnava acharyas, they preached against this. So Madhvacharya is the picture, famous gesture is this, two, not one. The Mayavadis would say ek, only one, and the Madhvacharya says no, two, Dvaita. Имаме известна картина на Мадхвачаря, който с ръка посочва две. Майявадите казват не, едно е, но вайшнавите казват не, две са нещата. So sometimes we read, and we shouldn't become confused, that Srila Prabhupada uses the word oneness with the Supreme, but that is meant qualitatively. There's no difference in one's desire. The desire of the devotee and the desire of the Lord are not opposed, they are one, in one direction. И затова понякога, когато четем в книгите на Шрила Прабхупада и намираме твърдението, че преодайния и Бога са в единство, това означава, че желанията на преодайния никога не са срещу, те са еднакви с желанията на Бога, никога не са срещу неговите желания. So according to Bhagavad Gita, as Krishna says, Mama Vangsha Jiva Loka Jiva Bhuta Sanatana, the living entity and the Lord are eternally two different entities. И според Бхагавад Гита, там се обяснява, че Бога и живото същество вечно ще бъдат две различни живи същества. So the devotee, he can have four kinds of liberation, it is called, yes, which are acceptable. И за преодания има 4 вида освобождения, които той може да приеме. So therefore it says here now, when a devotee is promoted to the spiritual world, Vaikuntha, he receives four kinds of facilities. И затова Шрила Прабхупада казва, когато преодания се издига до духовния свят, Вайкунта, там той постига 4 вида освобождения. One of these is Salokya, living on the same planet as the Supreme Personality. Едно от тези е Салокя, да живееш на същата планета с върховната божествена личност. The Supreme Person in his different plenary expansions lives on innumerable Vaikuntha planets, and the chief planet is Krishna Loka. Върховната личност с нейните различни експанзии живее на безкрайно много Вайкунта планети и най-важното от които е Кришна Лока. Just as within the material universe the chief planet is the sun, in the spiritual world the chief planet is Krishna Loka. И както в тази материална вселена най-главното от планетите е Слънцето, и по същия начин в духовния свят главната от планетите е Кришна Лока. From Krishna Loka, the bodily effulgence of Lord Krishna is distributed not only to the spiritual world, but to the material world as well. It is covered by matter, however, in the material world. От Кришна Лока, сиянието, което излъчва от тялото на Бог Кришна, се разпространява не само в духовния свят, но също и в материалния свят. Въпреки, че материята се опитва да го покрие.
въпреки че в материалния свят той е покрит от материя. In the spiritual world, there are innumerable Vaikuntha planets, and on each one, the Lord is the predominating deity. В духовния свят има безкрайно много Вайкунта планети и на всяка една от тях Бога е главното божество. A devotee can be promoted to one such Vaikuntha planet to live with the Supreme Personality of Godhead. И един предан ударен може да бъде издигнат до такава Вайкунта планета, където да живее заедно с Върховната Божествена личност. In Sarshti liberation, the opulence of the devotee is equal to the opulence of the Supreme Lord. В Саршти освобождението, богатството на преданния е еднакво с богатството на Върховния Бог. Samipya means to be a personal associate of the Supreme Lord. Самипя означава да бъдеш личен придружител на Върховния Бог. In Sarupya liberation, the bodily features of the devotee are exactly like those of the Supreme Person, but for 2 or 3 symptoms found exclusively on the transcendental body of the Lord. В Сарупя освобождението телесните черти на преданодайния са точно такива като на Върховния Бог. Обаче но се различават само с 2 или 3 качества, които могат да бъдат намерени само в трансценденталното тяло на Бога. Srivatsa, for example, the hair on the chest of the Lord particularly distinguishes him from his devotees. Шриватса, например, снопчето от косми на Бога специално го отличава от неговите преданодайни. A pure devotee does not accept these 5 kinds of spiritual existence, even if they are offered, and he certainly does not hanker after material benefits, which are all insignificant in comparison with spiritual benefits. Чистият преданодайен не приема тези 5 вида духовно съществуване, дори когато те му се предлагат. И със сигурност той изобщо не копне за материални благослови, които са напълно незначителни в сравнение с духовните ползи. When Prahlad Maharaj was offered some material benefit, he stated, "My Lord, I have seen my father achieved all kinds of material benefits, and even the demigods were afraid of his opulence, but still, in a second, you finished his life and all his material prosperity." И така, когато на Пралад Махарадж му се предлагат материални благослови, той казва: "Скъпи Господи, аз видях, че моя баща беше постигнал всякакви видове ползи, материални печалби. И дори полубоговете много се страхуваха от неговото богатство. Обаче въпреки това, за една секунда ти свърши, ти прекрати живота му и цялото му материално, целият му материален просперитет. For a devotee, there is no question of desiring any material or spiritual prosperity. He simply aspires to serve the Lord. That is his highest happiness. За един преданодайен и въпрос не може да става да желая материален или духовен напредък. А той единственото, което го вдъхновява и желае, е да служи на Бога. Това за него е най-висшето щастие. So, therefore, again, here we see Dhruva Maharaj. He did not ask Kuvera for transference to the spiritual world, which is called liberation. He simply asked that wherever he would remain, whether in the spiritual or material world, he would always remember the Supreme Personality of Godhead. И тук можем да видим също Dhruva Махараджа. Той не моли Кувера да се издигне до духовния свят. Единственото, което той желае, е където и да бъде, винаги да може да помни Върховната Божествена личност.
So this is the characteristic of pure devotional service. There's no other desire than the desire to just serve the Lord favorably. И това е една от характеристиките на чистото правилно служение. Няма никакви други желания, освен да отдава благоприятно предано служение на Бога. So that's what we should aspire for. И това е нещо, което нас трябва да ни вдъхновява. Actually, трябва да сме вдъхновени всъщност за това. In this same chapter, you can try to find it. Not yet? No. Okay, so in this same chapter 29 of Kapila Deva, he speaks about those who are not in pure devotional service. В същата глава, 29-та, той говори за тези, които не се занимават с чисто предано служение. These are called prakrita bhaktas or materialistic devotees. Той ги нарича пракрита бхакта или материалистични преданодани. Which sounds like really contradictory. Което твърдение изглежда противоречиво. So how can one be a devotee and simultaneously materialistic? Как някой може да бъде преданоден и също време да е материалист? Yes, it's possible, unfortunately. Щастие е възможно. Or fortunately, because although you are materialistically inclined, still there may be some desire also to please the Lord. Или може това даже да е добре, защото въпреки, че имаш някаква материална склонност, въпреки това има и желание в тебе, което да удовлетвори Бога. So hopefully then when one engages in some service, even though it's mixed, in time one will become purified. И ние се надяваме се, че дори в самото начало човек да е ангажиран в смесено правилно служение, с течение на времето той ще се пречисти. So in verse 8, Kapila Deva describes even a devotee can be in the mode of darkness, tamaguna. И в 8 стих Капила Дева обяснява, че преданодайния може дори да е тамастичен, да е в тамагуна. So such a person may even be proud and violent and angry, and he is a separatist. И това предано служение може да бъде извършено от личност, която е завистлива, горда, тя насилие упражнява, гневна и също да е сепаратист. So in the purport, last paragraph, it says that one who approaches the Supreme Lord to render devotional service, but who is proud of his personality, envious of others, or vengeful, is in the mode of anger. Този, който се обръща към Върховния Бог и му отдава предано служение, обаче който е горд с своята личност, също който е завистлив и към другите, Revenge. И отмъстителен, той също има качествата гняв. He thinks that he is the best devotee. Той си мисли, че е най-добрият преданодайен. Devotional service executed in this way is not pure. It is mixed and is of the lowest grade, tamasaha. Преданото служение, отдавано по такъв начин, не е чисто. То е смесено и от най-нишето ниво, тамасаха. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur advises that a Vaishnava who is not of good character should be avoided. Шрила Вишваната Чакраварти Такур не съветва, че преданодайният, който не е с добър характер, трябва да бъде избягван. A Vaishnava is one who has taken the Supreme Personality of Godhead as the ultimate goal of life, but if one is not pure and still has motives,
then he is not a Vaishnava of the first order or of good character. Един вайшнава е този, който е приел върховната божествена личност за най-висшата цел в своя живот. Обаче, ако някой не е чист и все още има неговите мотиви, той не е вайшнава от първата степен на добрия характер. One may offer his respects to such a Vaishnava because he has accepted the Supreme Lord as the ultimate goal of life, but one should not keep company with a Vaishnava who is in the mode of ignorance. И така човек може да отдава почитанията си на такъв вайшнава, защото той е приел върховния Бог като най-висшата цел в своя живот. Обаче той не трябва да е близо в компанията на такъв вайшнава, който е в гуната на невежеството. Then the next verse speaks about a devotee who is in the mode of rajas, passion. В следващия стих се говори за преданодайния, който е в гуната на раджас, на страстта. The worship of deities in the temple by a separatist with a motive for material enjoyment, fame and opulence is devotion in the mode of passion. И така, обожаването на божествата в храма от сепаратиста с мотиви за материално наслаждение, известност, слава и богатство е преданността в гуната на страстта. So, interesting purport. We just read the first part. What does separatist mean? И така много известен, много хубав коментар. Ще прочетем само първата част, в която се обяснява какво е сепаратист. So the Sanskrit word Srila Prabhupada points out is bhinadrik, which means actually a separate type of vision. Therefore it's called separatist. Bhina means separate. Санскритската дума, която се използва е бина дрик, което бина означава отделно мнение. Бина означава отделно и бина дрик означава, че той си има него отделно мнение. Yes, therefore he says here, a separatist is one who sees his interest as separate from that of the Lord. This is in the beginning. Right there. Думата сепаратист трябва да я разберем много внимателно. Санскритската дума, свързана с това, бима дрик и притхак бхава. Сепаратист е този, който вижда своя интерес като отделен от интереса на Върховния Бог. Mixed devotees or devotees in the mode of passion and ignorance think that the interest of the Supreme Lord is supplying the orders of the devotee. Смесения преданодайен или преданодайен в гуната на страстта и на невежеството означава, че интересът на Върховния Бог е да изпълнява заповедите на своя преданодайен. The interest of such devotees is to draw from the Lord as much as possible for their sense gratification. Интересът на подобни преданодайни е да измъкнат от Бога колкото се може повече за тяхно сетивно наслаждение. This is the separatist mentality. Това е сепаратичния менталитет. So this is not recommended. И това определено не го препоръчваме. Obviously. So then the last one is the devotee in the mode of goodness, but still it is a contamination. И последния е преданодайния в гуната на доброто. Но въпреки това и там има замърсяване. Said, when a devotee worships the Supreme Personality of Godhead and offers the results of his activities in order to free himself
from the inebriaties of fruitive activities, his devotion is in the mode of goodness. И така, когато един преданен обожава върховната божествена личност и предлага резултатите от своите дейности с цел той да се освободи от своите последици на плодоносните си дейности, тази преданост е в гумата на доброто. So there's still some personal interest. That's the whole point, and therefore it's not pure devotional service. И основният момент е, че все още има някакъв личен интерес и това не е чистото предано служене. Even though it may be more subtle and looks good, still it's a personal interest. Дори и да е малко по-финно и да изглежда, че е добре, все пак има някакво лично желание. Therefore it says here there can be no excuse for personal or material interest. Devotional service should be transcendental to fruitive activities and empirical philosophical speculation. Yes, well, it's more down, difficult to find. So there's no excuse for personal or material interest. И затова в пояснението се казва, затова няма извинение за личния или материалния интерес. Дейностите, извършвани в преданото служение, трябва да са трансцендентални към плодоносните дейности и емпирическите философски спекулации. So, now we know what we should not, what kind of mentality is not accepted as pure devotional service. И сега знаем какъв вид менталитет не е приеман в чистото предано служение. As Krishnadas Kaviraj Goswami points out in Chaitanya Charitamrita, it's summarized in Atma Indriya Priti Vancha, the desire for some personal satisfaction. И Кришнадас Кавирач Госвами ги описва в Чайтания Чаритамрита тези неща като желание за някакво лично удовлетворение. So one may wonder then, but so I will have nothing? И човек може да се чуди, добре, аз какво, нищо ли няма да имам? Maybe, but Krishna is very kind, so don't worry. Може и да е така, но не се притеснявай, защото Кришна е много мил. Yes, one may, if one surrenders everything, then one will not be the loser. Prabhupada points out, one shouldn't be afraid that, yes, you will be with empty hands. Шрила Прабхупада обяснява, че когато той ако някой се отдаде на Кришна, той няма как да изгуби каквото и да е, няма да я губиш и не е така, че той ще остане с празни ръце. Krishna is a person, so he reciprocates. Like we also, if somebody offers service and does good to us, we reciprocate. We don't care about the person. И Кришна е личност, както и ние. Когато някой дава някакво служение или ни помага по някакъв начин, ние сме готови да му отвърнем. По същия начин и Кришна. Well, very selfish persons, yes, they exploit others. They don't care. They just want everything. They will accept service and not only accept but demand. And then they don't care. Person may be in misery, but I don't care. Има и такива личности, много егоистични, които приемат служение от другите, без да искат да им помагат. Не само, че приемат, ами те изискват да им се отдава някакво служение и за тях няма значение дали тези около тях страдат. So Krishna is not that kind of master, a slave master. И Кришна не е такъв вид господар на роби. He reciprocates, yetamam prapadyanti, to the degree one surrenders, he will also reciprocate with the devotee.
И той е готов да отвърне на преоданите до степента, в която те са готови да му се дадат. Той е готов да отвърне в същата степен. So therefore he tells Arjuna, Mamekam Sharanam Raja Mashucha, you just surrender unto me everything and don't fear. There will be no loss. И затова той съветва Арджуна, просто отдай всичко, отдай се на мое служение и не се страхувай, няма да загубиш абсолютно нищо. And then also, of course, if one performs devotional service, as is pointed out here at the end, for the devotee, this is the highest happiness. The devotional service itself will already give satisfaction and happiness to the devotee. И както се споменава на края на коментара, че това предано служение, което предано дай ни отдава, е за него най-висшето щастие, което означава, че самото предано служение, когато се ангажираме в него, ще бъдем напълно щастливи. All right. Any comments, questions? Има ли някакви въпроси, коментари? I have a question regarding the verse. Verse about the tamastic devotee. And in the end, it said that even for the tamastic devotee, the Supreme Personality of Godhead can be his ultimate goal of life. Yes. No, not just for him. For the yeah. Of course, for him also, but that's what the definition is of a devotee in general, that anybody who has taken the Supreme Personality as the ultimate goal of life, that is a Vaishnava, but there may be still motives. It's mixed, therefore it's called mixed. It's the ultimate goal of life, but in the meantime, I also want this and I want that, and yes, Krishna, I like Krishna. It's not that I don't like Krishna. I like Krishna, I like the devotees, some of them. I like prasadam, generally, most of it. And then there are other things I don't like. So it's this personal interest. И така, въпросът ми беше в края на коментара. В трета песен се казва, че дори тамастичният преоданен, за него върховната божествена личност е най-висшата цел в неговия живот. Как може той да е тамастичен? И Махарадж обясни, че за него върховната божествена личност е най-висшата цел, но въпреки това той има и други цели. Както примерно той може да харесва дори преоданите, поне някои от тях, и в повечето случаи да харесва прасадама, но да има някои неща, които не ги харесва. Но има и други желания, които той също си ги поддържа. Well, that is generally the problem for most of us. That yes, we like Krishna and we like Kirtan, we like so many things, but I also like, and then there's a whole list depending on the modes of nature. We may have a short list or a long list of so many things that I want for myself. И това е един от проблемите, които повечето от нас имат. Ние много харесваме Кришна, но въпреки това си имаме цял списък, в които има и неща, които ние обичаме да му служим, но имаме и цял списък с неща, които ние искаме за себе си. Понякога списъка може да е по-дълъг, понякога може да е по-малък. It begins with very gross things. I just want to have a very comfortable life, for example. I want to have a nice family. I want to have children. I want to have money. I have so many wants that I want. So many desires to fulfill. И да погледнем на груп, като започнем с по-груп план. Искам да служа на Кришна, но искам да съм си комфортно установен, добре установен, хубаво семейство, да си имам пари и просто си живея комфортно в живота. And then there are the more subtle ones that I want to be famous, I want to be respected, I want to have a high position, and I'm doing my thing how to get there. Yes. It's not a secret. Maybe when we get older it becomes less, but when
one is young and ambitious, like in any company, you want to go to the top. И отиваме и към по-фините неща. Нали, искам да бъда по-известен, искам да бъда уважаван от другите, искам да бъда на добра позиция и си правя моите действия, за да мога да си изпълня тези желания. Yes, when I join, I'm a new bhakta, so nobody even cares for me at all. But then after some time, I become initiated. This is the first step. И човек, особено като по-старее, не се стреми много към тези неща, но като е млад, има така желание и да кажем, че като се присъедини, просто е бхакта и никой не му обръща никакво внимание. Но след това, когато получи посвещение, това вече е първата стъпка. As soon as I have my neck beads and I have my new name, I become a little proud. Веднага, когато се получа тройната, когато се получа кантималата и също и духовното име, вече започвам малко така да се сгордявам. Because now and there are all the bhaktas. И защо? Защото ето ги всичките бхакти, пък бхакти от Заря, пък аз съм вече посветен. Already the last new bhakta, he already comes like this and obeys this. И ето го вече най-новия от бхактите, който идва при мен и е готов да ми отдава почитание. But then are those who have this thread, you know, and of course this is very desirable. They will sit in the morning like this, you know, and they're very much respected. So I want to become a brahmana. Обаче, кой съм аз? Не ги ли виждаш тези с брамана шнуровите? Сутрин хващат шнура, навиват го на пръста си и застават по този начин и медитират. Аз също искам да стана такъв. Especially in the summertime, when the thread is visible to everybody, so that's a very good time. Когато този шнур всички могат да го гледат, това време е много желано. And depending, I've seen, you know, in India you can get different varieties of thread. You may get a very long one with very thick, and it's really powerful thread. Huh? Not these small ones, you know. И в Индия, особено, аз съм виждал как има различни видове брамана шнурове, има едни много дълги и много дебелни, които са най-могъщите брамана шнурове, а не тези малкичките. Then, of course, sometimes also this will you distinguish with your kantamala. You get the real big ones, you know. And maybe not only 3, which is the standard. You may get, I don't know, you know, as much as the neck will accommodate. Също понякога можем да видим, че за да можеш да се различаваш от другите, си слагаш такава кантимала с много едри зърна. И понякога не само на три кръга, както би трябвало да е, слагаш колкото може врата да издържи. No, we have all seen this. It's not an invention. Then, maybe nowadays you have not seen, I have seen, very early, 1973, one of our devotees in Germany. Има едно нещо, което вие не сте виждали, но аз съм го виждал 1973, един от нашите преводани в Германия. He already left his body. So anyway, he had beads. I mean, no kidding, huh? Each bead was like this. I mean, he had a japa. Practically, you had to carry it, had somebody else carry it for you. I mean, exaggerated, huge beads, you know, really heavy. Имахме един преводаник, който имаше огромна бройница, толкова голяма, че той едва можеше да я повдига. На практика трябваше да има още някой, който да му помага, за да я пренесат. So anyway, now this is all very nice, but there is this one person who is the temple commander, and he is telling everybody what to do. I want to have that position.
това с браманите е добре, ама има отгоре тях има един, който казва на всички какво да правят. Това е темпъл командера, аз искам тази позиция. He's commanding the temple. Huh? Той командва целия храм. But he has to report to somebody else who is the president. Huh? Обаче дори той трябва да дава отчета си на някой, който се нарича президент. Yes, whatever the president says, the temple commander starts running. So I better get that position. И когато президента каже нещо на темпъл командера, той тръгва да се затичва, да се потичва. И аз искам точно тази позиция. But then, when the GBC comes, the temple commander goes like this. So this is actually the next step. Обаче, какво е това? Дойде ли GBC-то и храмовия президент, той също отива много смирено пред него. Така че GBC е моята следваща стъпка. But, for example, the GBC may be a householder, but when the sannyasis come, even the GBC householder will offer his obeisance, will be very respectful. So maybe I should try to become a sannyasi. Но GBC може да е семейен преданодавен. И когато дойде някой саньяси, той дори на него му дава почитание. Така че може би по-добре е да се опитам да стана саньяси. Well, even better would be to combine GBC and sannyasi. Най-добрият вариант е да ги комбинираме двете, да стана GBC и саньяси също. And then the last step is guru also, and then I'm a GBC, a sannyasi, and a guru. Then that's it. There's nothing beyond me, except maybe the Supreme Lord there. Maybe Brahma. Maybe Brahma, well, the demigods, they are very respectful to the pure devotees like me, to the Paramahamsas. И най-накрая трябва и гуру да стана и вече комбинирам ли тези три неща, гуру, GBC и саньяси, почти никой няма над мен, може би върховната божествена личност. Дори и Брахма не е над мен, защото полубоговете обикновено са много уважителни към чистия преладание. But it's actually true. One may be very careful if one has these kinds of desires. I mean, I think Prabhupada said one time that many of his disciples would go to the heavenly planets. When you are not pure, when you have so many material desires, then you may become Brahma, because then you can really control or Indra or somebody powerful. И човек трябва да е много внимателен с всички тези желания, защото Шрила Прабхупада споменаваше на някои места, че някои от неговите ученици ще се родят на райските планети. Защо? Защото те желаят да са контролери, много могъщи и големи контролери, Брахма или някой друг на рая. So, Bhakti-yoga Thakur points out that I have no desire even to become a Brahma. It's better to become an insect in the house of a devotee. И Bhakti-yoga Thakur, той се моли, нямам никакво желание да стана Брахма, но имам желание да се родя като насекомо в къщата на чист предан ударен. Yes, because even a Brahma may become averse to the Lord, Indra may become averse, any demigod, as we have seen in different pastimes, they may forget the Lord, so it's not a good position either. Защото дори и Брахма и Индра можем да видим понякога те се обръщат против и има различни забавления, в които виждаме те забравят върховния Бог, който изобщо не е добре като цяло. So ultimately that's the recommendation to Shunyam, all these desires should become zero and we only want devotional service. Nadanang, najanang, nasundaring. И препоръката, която ни се дава е просто да имаме нула материални желания и да се вземем само с предано служене. So, anyway, the point was that, yes, it's possible to have the Lord as the ultimate goal in life and at the same time still have so many conditionings and desires and motives besides that. И отговор е да, въпреки че върховната божествена личност може да е най-висшата цел в твоя живот, но въпреки това е възможно
Освен това, ти да имаш много други различни видове желания. But we should know, as long as those desires persist, we will take birth again. Но едно сме сигурни, че докато тези желания те присъстват, със сигурност ще трябва да се раждаме отново. Hopefully in a favorable circumstance, so you can continue with devotional service, but Kali Yuga is very dangerous, so it's not a good idea to think like that. Да се надяваме, че ще се родиш в следващия живот в някакви при добри обстоятелства, които са благоприятни за твоето правилно служение, но Кали Юга е много такава опасна епоха. Затова по-добре да не си мислим по този начин. Because I've seen devotees who have said openly that they resigned themselves to the fact that they cannot give up these desires now, so I have to take birth again. This is not a good plan. Защото аз съм виждал преодани, които правят твърдението и казват, в този живот аз няма как да се откажа от тези си желания и затова ще трябва отново да се раждам. Това като цяло не е много желано и не е добър план. If we understand ultimately I have to be given up, why not now? Why I have to wait? Трябва да разберем, че в крайна сметка тези неща трябва да бъдат изоставени. Ако трябва да ги изоставим, защо да не ги изоставим още сега? Защо трябва да чакаме? Anyway, so procrastinating is not a good... procrastinating is postponing, like we do in Spain. It's very prominent now. Tomorrow. You have to do something today. Say, well, maybe I'll do it tomorrow. Mañana. So it's a kind of philosophy. If it becomes a philosophy that not now, maybe later, it's not the best philosophy. It's not like in Germany. What they will say, what you can do today, don't do it tomorrow. It's just the opposite. Was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. See, I learned it from my mother. В Испания имат тази склонност да се отлагат нещата, да се отлагат и трябва днес да го направиш, но ти си кажеш, по-нататък, може би по-нататък. Но в Германия е точно обратното. Там има нещо, което научих от майка ми. Това, което трябва да се направи днеска, не го отлагай за утре. You have to do it anyway, so I don't do it immediately. And it's done. No, maybe later, we'll see. There's no rush, Don't be passionate. Take it easy. Ако трябва да направиш нещо, защо не го направиш още сега, ми го отлагаш за по-нататък. Не дей да казваш, не дей да така да ставаш много страстен, не дей да претензираш много, нека малко по-спокойно да я караме. Yeah, tomorrow's another day. И утре е друг ден. Maybe, that's another thing, maybe, there's no guarantee. Може би, но няма гаранция също. So, all right. So we stop here. Srila Prabhupada ki jai, Gauravani Srimad Bhagavatam ki jai, Sri Sri Nitai Gaura Bhakta Vrinda ki jai.